Добър ден, мога ли да ви задам няколко въпроса? Само да ви честитя празника, като за начало. Вие кой празник празнувате? Трифон Зарезан или Свети Валентин? И двата. Двата? Девойко Мария Лубова. Девойка няма грозна. Happy day. Happy Valentine's Day and for wine. Here you are. Thanks. И двата. И двата. Къде бихте искали да имате имот? В Лондон или на гръцки остров? В Лондон. Къща на село или апартамент в града? Къща извън града, не на село. Да. Къде избирате апартамент в центъра на града или къща в покрайнините на Варна ще изберете? Нито едно от двете. По повод празника искам да ви попитам, вие двойка ли сте? Мълчание. В тези времена, дет живеем, на двойка ми приличате. Айде, кажете си. Едно балонче? Не? Купи в България? Знаете ги, бе, как да не ги знаете? Чакаме в офиса. Айде, до скоро.